добре. Тичи, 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 тичи! Минавам в дясно, минавам в дясно! Идвам. Там ли е? Да, там. Няма да тичам тогава, няма си. Така, покрия мъгъла. Ще още един. Не, няма. Искаш ли минеш отгоре, или? Ами давай натам и... Давай натам и до място. Купа ли, що ги няма? Няма никой. Да, аз идвам. Аз паза ляво. Аз паза ляво, давай. Аре, покрием в ляво, добре, давай, давай. На един взех. Искам. Давай, давай, давай оттам. Ходи натам и погледни в дясно. Напред и в дясно, давай, аз пазвам. Или има, или няма. Не знам, не знам къде е. Е, там ходи отзад на уния стени, аз ще паза в ляво. Един наш зад тебе и натам би. Там има един. Момчета, ръчнете ги, ако искате, защото аз ги паза от тук, влезте им в гръб. От какво криваш ли? Добре. Трябва да има червен жълт. Не, само жълт. Значи тази да има. Обид. Обид. Викни само, че не те чухме. Аре, ще те е мъртъв. Къде, къде, къде? Добре. Един избяга там. Опа, сори, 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 сори.
Васе, покрий се, Васе.